Здравейте, приятели на природата! Вие сте с видеокаста на WWF и Българското национално радио. С днешния епизод поставяме началото на неговия втори сезон – Ние и природата. В следващите месеци ще ви разведем в някои от най-красивите кътчета на България и ще ви покажем любопитни подробности от работата на WWF. Днес сме тръгнали по пътя на мечките. Намираме се в планина Плана, в местообитание на мечки и сме заедно с старши експертът в програма опазване на видове в WWF, Александър Дутов. Той ще ни разкаже повече за конфликта между хората и мечките, за това какви мерки можем да предприемем, за да го ограничим и изобщо какво трябва да правим, за да избегнем нежелана среща с мечка в гората. Здравей, Сашо! Здравей, Тай! Преди няколко години WWF създаде свой спасителен отряд, който да реагира при сигнали за проблемни мечки. Ти си част от този отряд, пътувате с екипа в различни краища на България и заедно с местните ловни дружинки, горски служители, кметове и хора правите всичко възможно, за да предпазвате хората от мечките и мечките от хората. Какво всъщност е проблем на мечка? Кога всъщност трябва да ни светне червената лампичка и да усетим, че нещо не е наред? Да. Ами, този въпрос е доста сложен. В България като цяло мечките винаги ги е имало. Имало е периоди, в които са били много, намалявали са, после пак са увеличавали. Ние сме ги изтикали в най-недостъпните или най-неподходящи за нас места, които са високите планини, горите, далече от населените места. Но да не забравяме, че това е умно животно, което трябва да оцелява в една среда, в която храната може да не достига, където няма супермаркети, къде да си купи нещо. И понякога, когато търсят по-лесна и по-достъпна храна, те отиват близо до хората. Защото ние сме един неизчерпаем източник на храна. Независимо дали отглеждаме домашни животни или кошери, или просто изхвърляме отпадъци, в които има доста хранителни вещества, полезни за тях. Една мечка я приемаме за проблемна, когато започне да скъсява дистанцията с хората. Тоест, ако види човек и не избяга веднага, трябва да ни светне една червена лампа. Ако почне да наближава населените места и да бута кошери, овошки, съответно напада домашни животни или се храни с отпадъци в кофите, пак трябва да ни светне една червена лампа, че това животно е тръгнало по една наклонена крива, която не е добра за никой. И вече когато това животно престане да се страхува от хората, т.е. да бяга от тях, трябва да знаем, че нещата са вече критични, защото когато една мечка не се плаши от хората, не е далеч в момента, в който може да има и наранен човек. Затова, нали, трябва своевременно да се предприемат мерки, за да може това животно да бъде прогонено обратно в естествената му среда или просто да му бъде ограничен достъпа до храна при хората. Дръж за крутката! Фанай го! Колко интелигентни всъщност са мечките? Докъде склонни да стигнат, за да си намерят храна? Могат ли да се стигнат там, където човека вече е оградил свое собствено място и да навлезат в неговата територия? И на каква цена са биха го направили? Доста са интелигентни. Това все пак е едно от животните, при което обучението от майката играе основната роля. Т.е. тя отглежда малките и ги обучава на всичко необходимо. Съответно са склонни да тестват нови неща, да пробват, да опитват, да се учат от грешките си и да се учат от грешките на другите, т.е. да обменят информация. Така че в случай на глад или просто за да спести енергия, за да търси храна, те могат да тестват всичките неща, които хората са направили и изобретили. Включително и някои много сериозни огради да се опитат да им намерят слабото място. Така че да, те постоянно се учат и нищо не е 100%, защото могат да намерят решение понякога. Сашо, колко опасни са мечките в България? Могат ли да нападнат човек?
Това е най-големият европейски хищник, животно, което е изключително силно. Само човек, който го е виждал отблизо и какво може да направи, може да разбере за каква сила говорим. Така че ние сме изключително крехки създания и ако бъдем наранени, т.е. нападнати от мечка, определено можем да пострадаме доста сериозно. Слава Богу, в България, благодарение на различни практики на тези дълги години на ловуване, прогонване и така нататък, мечките са доста плахи и стоят далеч от хората. И като цяло всички диви животни всячески избягват срещата с човек. Тоест, ако те са информирани в планината, че ние сме наблизо, шансът да тръгнат срещу нас, нали, да ни нападнат е почти нулев. Затова ние призоваваме хората, нали, да правят всичко възможно да дигат шум, за да може дивите животни да са наясно, че човека присъства в тяхната среда. А те пък съответно правят всичко възможно да не се срещат с хората. Друг е случая с тези, които вече, нали, са привикнали по някакъв начин с хората, заради това, че са получавали храна или че се хранят близо до контейнери или до сметища. Има много такива примери в Румъния особено, които в момента са на водещо място по инциденти с хора в Европа. Просто защото много мечки там се хранят от туристи, за туристи и те вече приемат човека за един, как се казва, ходъж бюфет. И понякога просто спират туристи в планината и хората биват наранени много сериозно и дори има смъртни случаи. Така че много е важно ние да спазваме дистанция и да не храним мечките. Има един много хубав израз на американците, че fat bear is a dead bear, т.е. храната мечка е мъртва мечка. Почни да я храниш, в един момент трябва да я убиеш, защото тя в един момент става опасна за... Така че нито едното е добро за, в смисъл, за хората, нито е добро за мечките. Нали, може да се нарани човек и накрая обикновено загива и животното. Нали. Тоест, когато види малко меча в гората, не трябва да го храним, а напротив, трябва да се опитаме да се отдалечим от него, защото майка му е вероятно е наблизо. Най-вероятно майката е наблизо, тя ще го защитава като една истинска майка, ревностно, и това може също да доведе до инцидент. Затова просто се отдалечаваме, възможно, най-спокойно в обратната посока. Ти каза, че в България е много малко вероятно човек да бъде нападнат от мечка, но ако все пак сега ние се намираме в местообитание на мечка, ако все пак сега пред нас се покаже мечка, какво е най-правилното нещо, което трябва да направим? Ами знам, че е много трудно и че повечето хора ще го погледнат с насмешка, но първото е да не изпадаме в паника, и второто да избягваме очния контакт и трето много спокойно да се оттегляме назад, като по възможност трябва да говорим, нали, такива някакви успокоителни неща, нали, не без рязки викове, крясъци. Аз примерно си казвам, спокойно мечко, няма, на всичко е наред, аз вървам, нали, тръгвам си, няма ти влизам в мястото. Щом те слушам, добре. Но като цяло това е, защото все пак е хищник. Паническият бяг много често отключва инстинкта на хищника да гони. Както се разбрахме, те нямат никакво желание да се сблъскват с нас, така че ако видят една така поведенческа реакция, която показва, че, нали, ние не сме заплаха, ще се тръгнат, нали, в тяхната си посока. Все пак случаите на нападения в България са основно по време на лов и то когато имаме тканчите пуси, т.е. едните ловци гонят дивеча, а другите са скрити някъде и го чакат да дойде, за да го застрелят. И тези скрити хора много често се оказват на пътя на бягащата мечка и тя в последния момент ги вижда, изпитва страх, страха води до реакция, реакцията най-често е, нали, защитно нападение. Имаме поне, може би, десетина случая за последните 30 години, в които, нали, са се случили такива неща. И може би само един или двама, в които туристи просто са изненадали мечката, защото са били сами, нали, движили се тихо и са навлезли в местообитанието. Като цяло нямаме проблеми въобще в природата с мечките. Нали. Но ако, не дай си Боже, ще случи ситуация, в която не просто срещнем, но бъдем нападнати от мечка, вероятно има някакви техники, които трябва да използваме. Какво трябва да направим в този момент? Тук се твърди, че най-доброто нещо е да легнеш на земята и да си прикриеш най-важните органи, т.е. да вземеш ембрионална поза. Прикриване на главата и корема, нали, в свит, за да предпазиш, нали, меките тъкани, които са, нали, могат да бъдат много тежко наранени. И поне в повечето случаи мечката се отказва, защото, нали, просто вижда, че не си заплаха. Но е възможно да нарани, така че просто се надяваме това да не се случва. We'll be right back.
мечката е така животно важно за нашия фолклор и около нея витаят редица митове. Можеш ли да споделиш някои от най-разпространените? Да, има много разпространени такива митове сред хората. Едното от тях е, че ако мечката вкуси им път месо и тя става стръвница и вече става супер опасна и трябва да бягаме от нея. Всъщност тя си е хищник, който по стечение на обстоятелствата се храни с всичко, включително растителна храна. И тази растителна храна е някъде до 70-80% от диетата й. Но и тя има нужда от месо, по някой път нали мърша. И мечките не стават стръвници, защото са опитали месо за първ път в живота си. Нали. Всички са такива, те са родени хищници. Стръвници, както наричат хората, са мечките, които нападат домашни животни. Нали. А това става, когато отделно животно реши, както казахме, да скъси дистанцията и да опита нещо по-лесно. И когато му се получи първия път, и втория път, и третия път, нали, вече става сериен проблем. Тогава вече говорим наистина за проблемно животно. И когато става въпрос за нападане на домашни животни, за някой го нарича стръвница. Аз лично не го харесвам този термин, защото означава стръв при мамка. Другото е, че като си изправи мечката на задните крака, ще ни напада. Хората така смятат. Да. Щом се изправи, значи ще ни напада. Всъщност тя има много слабо зрение и много добро обоняние и слух. И когато си изправи на задните крака, това й помага много по-добре да оцени ситуацията наоколо и да разбере за какво става въпрос. Тогава поема въздух много така, енергично през нодрите, за да може да разбере какво случва наоколо. И за да го илюстрирам, преди години с мои колеги обикарахме по Славянка да търсим мечки. Не намерихме никакви следи през деня. Вечерта останахме да слушаме за перната нови кокумявки и малки кокумявки. Слава Богу, намерихме. И вече много тъмно беше станало и решихме да се прибираме направо през гората към там, където бяхме оставили колата. Те, вървейки право напред през гората, в един момент пред нас нали, се чу мощно изръмжаване. Очевидно бяхме налетяли на мечка. Аз бях първи, след мен е холандска студентка, която беше с нас и отзад един наш колега, много добър орнитолог, който за съжаление миналата година загубихме, Петър Шурлинков. И тази мечка в следващия момент се усети как се изправя на задните крака и се чува това мощно нали, поемане на въздух. Нали, ние останахме абсолютно неподвижни. Тя души така няколко секунди, може би, нямам представа, то времето тече по един различен начин, когато нали, знаеш, че има такова нещо пред тебе. И след това изръмжа още един път и се чу как избяга нагоре в планината, в гората. Въпреки нали, нежеланието на моите колеги да продължим в същата посока, аз реших да проверя все пак нали, какво се е случвало, нали, къде сме я намерили тази мечка. От място, като бяхме спряли ние, до лежанката, която си беше направила просто една ямка под едно дърво, бяха около 7 крачки, т.е. 7 метра. И въпреки всичко, нали, ние спряхме, тя разбра, че нали, не сме проблем, подушени и си тръгна. Нали. Вие сте били тогава на гости на мечката, както и сега с тебе сме на гости в дома на мечката, но има хора, които живеят с мечката, споделят един и същи общ дом. Какво трябва те да направят, за да избегнат конфликта с нея? Много важно е да не им предоставят лесна храна. Защото лесната храна е това, което прави мечката проблемна. Много е важно да се управляват сметищата, контейнерите за смет, да няма изхвърлено отпадъци по деретата, особено такива, които са хранителни. Но по принцип всякакви, защото дори един буркан от сладко нали, може да бъде привлекателен за едно животно. Нали, да отиде, да го извади, да го щупи, да го оближе нали, дори. Другото, което е да се вземат превентивни мерки. Защото когато знаеш, че мечката живее до теб, много е вероятно някой от всички тези животни, които са наоколо, да реши да дойде и да ти посети я кошерите, я овцете. И за момента, може би най-доброто решение са електрическите огради, които поне за кошери и за малки кошари, ако са правилно поставени, гарантират на 99% защита. Разбира се, по някой път, както казахме, мечката е интелигентно животно. И успява да намери някакъв начин да преодолее дори електропастира. Вие с спасителния мечешки отряд редовно посещавате засегнати райони и поставяте електропастири. Сега дали можеш да демонстрираш как точно се поставя един електропастир правилно и на какви условия трябва да отговаря, за да бъде ефективен? Да, ще ви покажа основните компоненти, за да може нали, да знаят хората от какво имат нужда.
при защитата на домашните животни и на кошерите въобще. Най-скъпото може би нещо и най-важното, това е така начин енергизатор. Нали? Това е устройството, което подава електрически импулс. Най-общо казано, това осигурява около 6-7 хиляди волта при 1 херц. Тоест няма постоянен ток, а пуска импулси, които удрят. Което играе ефекта на прогонване на животното ни. Ударя го веднъж, но не го залепва за оградата, за да го убие. Както ако се включи директно, има и такива хора да си ги слагат директно към мрежата и много често убиват животни. Може би мога да наръд и някое дете, което докосне такава ограда. Това е добрия вариант. Специално този модел, който държа, пише Duo, което означава, че може да бъде захранен от 220 волта, т.е. от мрежата, а също може да бъде захранен от акумулатори на 12 волта, такива примерно за кола, за автомобил. И понеже консумацията е изключително малка, може да работи примерно 3-4 седмици си на акумулатор. Това е първото нещо, което ни трябва. Следващото нещо, от което имаме нужда, това е за замителната шина. Това нещо се набива в земята на около метър и към него се захваща единия от полюсите, така начите заземяващи проводник, захранва въпросната шина. Другия е този, по който върви самото нали, напрежение. Първия компонент след него е ето това, нарича се мълния защита. Защо е нужно? Защото все пак този проводник може да привлече мълния и ако удари някъде по проводника, може да изгори цялата електроника. Затова се слага ето това нещо, което предпазва реално от изгаряне на главния инструмент. Тук захранваме проводника към заземителната шина. Съответно, тук се захранва към проводника с по който ще тече тока и ще огражда цялото съоръжение, което искаме да опазиме. Много важно да се запомни, че когато става въпрос за опазване на неща на домашни животни или на каквото и да е, от диви животни, диви прасета, мечки, вълци, е необходимо да имаме поне 3 линии, ако не и 4, през 25 см. Тоест, необходимо е да се поставя така, че да има разстояние поне 25, минимум, максимум 25 см между отделните редове с проводник. Другото важно нещо е, за да работи добре въпросния електропастир, той трябва да се поддържа. Тоест, трябва да бъде окосен отдолу под него и да няма клони, които да допират до жиците. Защото по този начин се заземява и се губи голяма част от напрежението. Много бързо падат батериите и самият турът е неефективен. Допълнителните неща, които може да се ползват при поставяне на електропастир, това е така начета врата. Вратата се слага, за да може да си влизате и излизате спокойно в мястото, което ограждате. Ето, примерно, това ни е един край, моля. Ето, закачате. Това вече е охранителна линия, напълно затворена. Откачате и влизате вътре спокойно да си свършите работата. От тук минава ток? Да, през цялото нещо преминава ток. Затова се взима тази ръкохватка и си отключваш и си влизаш. И това е вратата. Ние обикновено слагаме две или три такива врати на място, през което искаме да влизаме. Това е един от всичките модели кабел, които се използват. Този е синтетичен с стоманена нишка вътре в него. В случая тази ролка е около 400 метра. Един такъв уред около, да кажем, 2 джала или 3 джала може да схрани около километър, километър и нещо проводник. Съответно, хората, които ограждат, трябва да си преценят колко място ще заградат. Ако обиколката, да кажем, е 300 метра, и трябва да сложи 4 реда, това са колко? 1200 метра. Тоест един такъв уред спокойно може да захрани нали, този целият проводник и да му свърши прекрасна работа. Другото, което ползваме в случая, не е задължително, но е хубаво да го имаме, това е тестера. Благодарение на него тестваме тока, който минава през електропастира
и можем да проверяваме всеки път дали работи добре. Нали, като ни показва какво е напрежението и дали ни осигурява добра защита. И вече допълнителните консумативи, разбира се. Това са кабелни обувки. С тези клеми може да удължаваме проводника, когато ни свърши ли се скъса. А с ето това нещо се прави мост между отделните редове, за да може да сме сигурни, че тече напрежение абсолютно навсякъде. Като това просто се закача като щипка, като кламър между две или три съседни линии на проводника. Тоест, по този начин правим мостове на някои места, за да сме сигурни, че през цялото време върви добро напрежение навсякъде. И дори да се скъса някой елемент, в останалата част ще продължи да го има. Това, което ми липсва тук, за съжаление, не мога да го покажа, са самите конектори. Това са едни пластмасови куки с различен винт резба отзад. Има такива, които са за дървени колци, има за метални колци. Те се навиват, изолатори се казват, в коловете и през тях минава проводника. Когато пътувате с спасителния мечешки отряд в районите, където сте получили сигнал, че има проблем на мечка, вие носите с вас този комплект електропастир, за да монтирате, за да предпазите кошерите и имотите на хората. Но това нещо струва пари, както всяко друго. Колко горе-долу струва този комплект, който поставяте на хората, на къщите, имотите, кошерите и с което е засечено? Един такъв комплект, който да кажем, че можем да оградим около до 100 кошера, примерно, или 50-100 овце в кошарата, е около 500 лева някъде. Зависи от модела на захранващото устройство. Има такива, които са само на 220 В или само на акумулатор, които са по-евтини. Съответно, ако има такъв с соларен панел, нали, и акумулатор, който се зарежда от соларния панел, тогава цената е около 1300-400 лева с целия соларен панел, акумулатор и така нататък. Нали. Говорим за, нали, напълно автономен комплект. Като да уточня, че поради неналично финансиране вече нямаме електропастири, така че само можем да съветваме хората какво, как и откъде, нали, да си вземат. Нали, защото все пак ние зависим от помощта на хората. Това е нашата малка, сладка, импровизирана ограда. Нямаме случай, в който мечката да се сетива да си отвори сама вратата. Обикновено измислят други неща, бутат клони върху проводниците, късат ги, използват като мостове да минат отгоре и така. Или прокопават отдолу, примерно от дупки. Седи и копае ден, два, нали, нощ, втора нощ, ако се налага, така че да успее да мина без да я докосне проводника. В случай на нападения на мечки, хората могат да потърсят обезщетение. От кого и как може да стане това? Да, има една точка от закона за лова и опазване на дивеча, която казва, че собственика на дивеча е защитен да изплати компенсация. В случая, поради факта, че мечката е защитен вид, обезщетенията се изплащат от Министерство на околната среда и водите. За да се стигне до едно такова обезщетение, разбира се, пострадалото лице трябва чрез кметството или полицията да уведоми местното държавно горско стопанство или държавно стопанство, което да сформира комисия заедно с представители на регионалната инспекция по околна среда и води или съответно дирекция национален парк, ако се намират на територията национален парк. Разбира се, кмет, ветеринарен лекар, евентуално, които да изготвят констативен протокол, с който да се докаже, че
нали, щетата наистина е причинена от кафява мечка и какъв нейният обем и размер. Оттам документите отиват към Министерство на околната среда и водите, което прави преценка, нали, доколко е мотивирано цялото, нали, искане. Също така много често има проблем със собствеността, защото ако домашните животни или кошерите не са регистрирани, то тогава държавата не приема, че те съществуват. Понякога стопаните, които отглеждат кошери или животни, които не са регистрирани по надлежния ред, не могат да не получат обезщетение. Иначе Министерството ги разглежда и в рамките на може би месец или най-много два изплаща обезщетението по банков път на пострадалото лице. Всеки, който би искал да помогне на нашата дейност, може да влезе в сайта на WWF, www.bg, където има кампании за набиране на средства, с които ние закупуваме оборудване и финансираме работата на нашия екип на терен. Така че колкото повече хора ни подкрепят, толкова повече хора ще можем да посетим на място и да им окажем съдействие по най-добрия възможен начин. И толкова повече мечки ще останат опазени и хора няма да имат проблеми с конфликти с мечките. Най-важното е две страни да са добре. За това се борим. Да. Народът го е казал просичко, който го е страх от мечки, да не ходи в гората. Но ако вие толкова много обичате гората, че не позволявате на страха да ви спре, няма лошо. Единствено, не пропускайте да следвате съветите на специалистите. Вие бяхте с първи епизод на видеокаста «Ние и природата». Не ни пропускайте и другия месец, когато сме ни подготвили нова и не по-малко вълнуваща история. Чао и до нови срещи!